приключи проекта Международен хоров фестивал "Момчетата пеят". Един проект, който включваше 3 издания на фестивала. Един проект свързан с много емоция, с много гости от чужбина, срещи с много момчета и с колеги диригенти. Това, което е най-интересното е, че всъщност тази идея, която имахме като организатори на това мероприятие, на това събитие, се осъществи независимо от сериозните трудности, независимо от краткото време, с което разполагахме. Много съм щастлива, че 3 издания на фестивала се реализираха по начина, по който бихме желали те да бъдат осъществени. Радвам се, че съставите, които гостуваха тук при нас от чужбина, бяха състави с свой собствен облик, със свое място в музикалната традиция, музикалната култура на тяхната държава, което обогати изключително много концертната дейност, която тук беше осъществена в София и в по-малките населени места. Радвам се, че интересът на хората в по-малките населени места също беше много показателен за това, че сме на прав път да покажем на хората какво означава момчешкото хорово пеене, да покажем емоцията, която носи това пеене и в същото време да покажем, че този вид хорово изкуство има своето място в България и е един достоен партньор на нашите състави. Българските състави са един достоен партньор на чуждите състави. Защото европейските състави имат традиции вековни в това изкуство, а българските състави нямат такава вековна традиция. Тази традиция е малко повече от половин век за хора на софийските момчета, за другите състави е малко по-малко от половин век. Но независимо от всичко, ние се чувствахме равностойни партньори на нашите колеги от европейските държави. Хубаво е, че този фестивал се осъществи. Хубаво е, че всички момчета пяха заедно в различните концертни форми, в откриването на закриването на фестивалите. Радвам се, че се създадоха приятелства. Радвам се, че колегите диригенти оцениха ролята на момчешкото хорово пеене по достоинство и се представиха с необходимото ниво и в разговори, в интервюта оцениха ролята на този музикален форум, единствен за сега в Европа, по достоинство и много се надявам, че ще имаме нататък нови издания на този прекрасен фестивал "Момчетата пеят". Факта, че хора на софийските момчета се ангажира с организацията и домакинството на този фестивал е много позитивен момент. Самите певци, участващи в концертите в 3 издания на този фестивал от хора на софийските момчета, са много мотивирани и с много голямо желание се подготвяха за тези концерти, съзнавайки отговорността, че те са хор домакин. И като хор домакин трябва да имат едно много добро качество на представената художествена продукция. Много се надявам, че тези фестивали ще допринесат за повишаване на интереса към този вид хорово пеене, за популяризацията въобще на момчешкото хорово пеене у нас в България. Още повече, че гостуващите хорове бяха състави с високи художествени достоинства, с изключително разнообразен репертуар
и с репертуар, който беше демонстриран не само с чисто певчески изяви, а и съпроводен и с известна степен на артистично присъствие, с допълнителна така малко актьорска игра в някои моменти, което е една много интересна линия и отдавна съществуваща линия в хоровото изкуство. И по този начин изключително така разнообразно се получи представянето. Така че смятам, че този фестивал определено има своето място и определено има полза за развитието на този вид изкуство, не само при нас в София, но и у нас в България. Надявам се наистина да стимулира интереса на родителите, интереса на по-малките хористи към този вид изпълнения и съответно да повиши интереса изобщо към хоровото изкуство у нас.